Здравейте! И с обедната прогноза за времето от плажната ивица на Слънчев бряг. Какво време да очакваме до края на този августовски ден, сега ще ни каже Гери. Здравейте от мен! Днес на цялата страна се очаква да остане слънчево и топло, като максималните температури ще са между 36 и 41 градуса, за София около 35 градуса. Най-топло се очаква да бъде в Русе и Сандански, където стойностите на температурите ще надвишат 40 градуса. Тук по Черноморието остава по-прохладно, като температурата няма да надвиши 33 градуса. Това се дължи на летния морски бриз, който ще държи температурите в приятните граници от 30 до 33 градуса. Температурата на морската вода ще бъде 26-27 градуса на север, до 28 градуса на юг. Вълнението на морето днес ще бъде слабо 1-2 бала. А какво да очакваме през следващите дни, сега ще ни каже Хриси. Здравейте! И утре времето ще остане горещо с максимални температури между 36 и 41 градуса. В Сандански 42. Сряда ще бъде последния ден от настоящата гореща вълна, тъй като още в следобедните часове на места ще се развият купести облаци, най-вече на Трусе, Плевен и Добрич, където е възможно да превали и прегърми. Следващите дни до края на седмицата летните дъждове ще бъдат нещо доста често срещано у нас, а максималните температури ще се понижат между 26 и 32 градуса. Такава е нашата слънчева прогноза за времето, а вие гласувайте за вашето любимо слънчево момиче на интернет страницата ни tv7.bg. Сега ви желаем един хубав, прохладен ден.